препълнения салон на Народно читалище Яна Лъскова 1905 бе проведен годишният концерт на вокални групи Морски звездички към Общински детски комплекс Несебър. С впечатляващ декор и вълнуващи вокални изпълнения, талантите на ОДК Несебър пренесоха публиката в дълбините на царството на морските звездички. В проявата взеха участие 50 деца, разпределени по възраст в 4 вокални групи. Публиката бурно аплодира солистите Мария Гинева, Паула Йорданова, Дамян Каравасилев, Теодора Менчева, Емма Димитрова, Лъчезара Раднева, Християна Петкова, Христо Банков. И дуетите Паула Йорданова и Дамян Каравасилев, Ралица Кундакчиева и Мария Чимбулева, както и квартета в състав Християна Петкова, Кристина Трифонова, Ралица Кундакчиева и Христо Банков. Програмата отново бе богата и стилово и жанрово разнообразна. В концерта бяха включени 24 изпълнения на български, народни и поп-песни, както и песни на руски и английски език. Най-големите морски звездички изпълниха песните, с които по-рано през годината, под ръководството на своя педагог Димитър Йорданов, спечелиха многобройни отличия от конкурси в страната. Концертът завърши с един от вечните шлагери на група ФСБ, пак ще се прегърне.